Здравейте, приятели! Пак съм в оръжейния магазин в Одрин. И тук купувам една хубава пушка, която се казва, тък ме отварят, Хадсън Блиц. Я пробвай. Контрол. Patlatacağım Doğan abi. Атеш! Süper. Тази. И освен нея, боли? Long karbon. Da. Вармо? Уан ще взема за проба и едно боли. Подарък. Normal 300 leva. Normal. 300 leva. Ama Dončov pодарък. Така. Подарък. Далавера. Чакай. Много подарък. Подарък. Бъдева. Така. И. Подарък. Супер. Подарък. Супер. Браво. Сега да видим и Херкулеса, и булито. Лонг. Окей. Ще взема един лонг, ще се разходя. Ето тук въздушни пистолети, ако някой се интересува. Ето колко много има. Според мен са по-скъпи, отколкото ако ги вземеш от България. И затова, ако някой се интересува, мога да запитам. Имат много хубаво производство на ножове, но е наистина скъпо. И подобни могат да се намерят и в България. Това са им ловните пушки, нас това не ни интересува, но все пак да ви ги покажа. Това са само ловни единици. С доста от те съм гърмял. Ето, погледнете. Автомати. Ето го дойде и Блиц. И булито. Були лонг карбон. Ето. Да отидем да видим, докато го отворят, какво ново има като пушки. Тук един мой приятел, също маниак на тема пушки, дойде с мене. Ето. Пушки да искаш. Това са пушките основно. Сега ще отидем да плащаме в най-тежката част. Тук са, както и казах, оптики, бързомери, фенери, монтажи. Ще видя, те са съвсем скъпи монтажите, но ще видя нещо. Ме интересува по-специфично. Аз имам доста монтажи. Не съм пущал за продан монтажи. Може би 100 комплекта има монтажи искащи. Ето го карбона. Новия модел. С лонг 70 см цев. 6,35. Магазин Варма отделно. Вар? Окей. С 3 пълнители. Колегата поиска, има си мерни прибори. Не, красива пушка като цяло. Ами това е. Да кажем чао. Чао.